И пускаме запис. Продължаваме от там, докъдето стигнахме. Говорихме си последно за най-провокативното, най-нагорещената дефиниция е на на законопроекта. Времето на детето се споделя между двамата родители, независимо дали живеят заедно или са разделени. При спор относно родителските права и режим за лични контакти между родител и дете, времето, което детето прекарва с който и да е от родителите си, не може да бъде по-малко от 127 дни на годишна база. В случай, че родителят не застрашава живота и здравето на детето. Сега, тук го разделяме на две. Първия въпрос се върти около тези 127 дена минимум. И втория въпрос се върти около това уточнение. В случай, че родителят не застрашава живота и здравето на детето. Обаче за това след малко. За тези 127 дена много хора твърдят, че това е абсолютно задължително споделено родителство, дори когато има доказано насилие, когато хората са на 500 км един от друг и така нататък. Ние започнахме разговора преди малко с какво правим, ако са на 500 км, и твоето предложение беше да направим проста математика. Колко дена? Това е една от възможностите. Добре. Затова и това е за тези, които казват, че е невъзможно. Дори само на ниво проста математика, аритметика, това е възможно, само на база броене. И, и е възможно. Не казвам, че е най-доброто. Мгм. Достатъчно е да е възможно, което отваря възможности за преговори. Когато има такава трудност на удобство житейска, това стимулира родителите към преговори. И наистина такъв труден режим ще имат само родители, които никак, ама никак не се разбират. Като не могат да се разбират, тогава ще се наложи да се дисциплинират и да се подчинят на някакъв режим, който е добър за детето по такъв начин, че детето да има и майка и баща. Докато им дойде акъла и не се споразумеят за нещо по-добро. Добре, да, обаче Това практиката сега показва. не е възможно да направите нищо. Сега просто не правите нищо. Сега има хора година, 2, 3, 5 не си виждат детето. Ако искате това да продължава, да продължаваме да нямаме реформа. Ако това нещо го има, на тези безобразия ще се сложи край. И по този начин трябва да се мисли, а не а, как го рече там. Аз и не разбрах какви точно опасности се появяват за Риска родите. е, ако един родител е безотговорен, хукне да си търси живота някъде по дивото и продължава обаче да настоява, аз искам 127 дена на годишна база, нищо, че съм решил да живея на майната. Ама това някаква презумпция за вина ли въвеждаш? Кой реши, че е такъв родител? Значи ти можеш... Деве, мисля, че Казвам, че споменах. виж, Ти може... Добре, ти правиш една експедиция до Антарктида. мгм. Те няма 6 месеца. Ето, има такива хора. Какво правим? Аз имам случай в миналото, не беше скорото, отдавна няма такива мисии, и двамата родители, и майката и бащата бяха военни и ходеха на мисии в Афганистан. Мгм. Как сегашният семейен кодекс ще уреди отношенията на тия хора? Нима техните деца не заслужават или ще кажат, те имат си баби и дядовци? Това не е сериозно. Имаме нужда от порядък. Това правило въвежда порядък в живота на хората. Той им дава свобода да се разберат нещо, което е нормално. Но като не се разбират, има параметри, има граница. Какво правим, ако единия отказва споразумение по емоционални причини, което е доста честа практика. В момента един казва, не, аз няма да се разбера, защото съм ти сърдит. Обиден съм ти до живот, мразата и така нататък. Не искам да говоря с теб и не ме интересуват последствията за детето. Реши съда съобразно тези критерии. Просто е. Като не можеш да се помириш с себе си, не можеш да преработиш емоциите си, ще трябва да се подчиняваш на правилата. Това е съвсем нормално. Значи, родителските конфликти са като другите конфликти. За разрешаването им може да се ползва теорията на игрите. Знаеш, ти като програмист може би си ги изучавал. Най-основната теория
теорията на игрите, че за да има победител, трябва да има загубил или загубили. Споделеното родителство е едно от приложенията на теорията на игрите на професор Джон Неш. А, Сигурно повечето хора са гледали този прекрасен филм Да, Красив ясно. ум. Мгм. Така. За този човек става въпрос, чиято дисертация от 18 страници, още като студент, му носи Нобелова награда, само че след 20 и колко години, когато той се преборва с шизофренията и така нататък. Но какво казва той? Че при определени условия, при спазването на определени правила, може да няма загубили. Всички ще са победители. Да, няма да е с някакви маржове безкрайни, но ето това е приложението на тази теория. Въвежда се правила, по които да няма лузери, а Добре. всички да са получили достатъчно, за да могат да функционират добре. О, кажи В ми го сега. момента не е така. В момента ти не си така. В момента ти си един, извинявай, не ми се сърди, ама си лузър, защото си Да, осъден и ти и детето ти. Защо? Защото... кажи ми защо де? Да се върнем на началото на разговора. Никой не знае защо. Защото така било преди 100 години. да, защото такава е традицията. Единия Защото да... така. Да. Защото така. Добре, обаче тук идва логичният въпрос. Отново, за хора, които абсолютно хабер си нямат от правото, аз в това число, задължително ли е това споделено родителство? Задължително е детето да не се разделя с никой от двамата си родители. В момента това, което е задължително, е при раздяла на родителите, задължително детето се разделя с единия от тях. Тая задължителност умира с поделеното родителство. И какво значи задължително? Я да видим. Не знам, Какво такива точно значи, въпроси. Такива че не може въпроси. да се избегне? Първият начин за избягване т.е. за оборване на презумпцията за споделено родителство е споразумението. Споразумейте се, бе, родители. Споразумейте се нещо, което е добро. Само, че сега, при тези правила, ти имаш стартова базова позиция за преговори. Ти преговарял ли си с майката на децата си? Питвал съм доста пъти И и докъде го докара? всеки един неуспешно. И защо? Защото тя Защото е служебен победител. именно. Тогава, това преговори ли са, бе, човек? Ето сега това нещо ще ти даде, съжалявам, майко на децата ми или баща на децата ми, като не искаш да се разберем, закона го е казал. Ще се мъчим с така, както така. Но поне е сигурно, че детето ще има и майка и баща. Това е. А пък моето обяснение е защо в смисъл, има една група критици на споделеното родителство, които пък казват, че то проваляло българското семейство. Мгм. И аз съм го срещал. Искам, да, и ти ли си от тях или си ги Не, срещал? аз съм го срещал, не го вярвам. Това Така, според мен е да. абсурдно. Аз ти обясня защо това не е така. Защо споделеното родителство всъщност съхранява здравината на българското семейство. Сигурно си чул онази статистика, че 98% от разводите жените подават молби за развод. Това е, Даже това е аз световна статистика. Това лично не съм е... си вадил статистика, малко ще си позволя една скоба. В България няма официална статистика какво е разпределението на съдебните решения по отношение бащи и майки. Има обаче Да, няма. за всички съседни ни по суша държави, с изненада установих 2022 година съм се ровил, започнах от щатите, там имаше такава статистика. Мгм. Оказа се, че има в Румъния, в Гърция, Сърбия, Македония и Да. Албания и Черна гора, но тук няма. И навсякъде, включително всички балкански държави, където има такава статистика, и щатите, разпределението варира 2-3% разлика. И Добре. повече, Да. да, около 10% приключват с споразумение за равни родителски права, там където това нещо е възможно. Останалите
90%. Разпределението е 4-5% от случаите. Бащите получават родителските права. В Да, останалите. това е световна статистика. Аз искам ти обърна внимание на една друга такава статистика. Швеция е държавата, в която първа въвежда презумпция за споделено родителство още през 80-те години на 20 век. Швеция, ако погледнете сега статистиката на Евростат за бракоразводи, такъв термин има статистически, Швеция е шампион по разводи. И това затвърждава до някъде, сигурно и ти, както и аз, имаме някакви стереотипи за Швеция и за шведките и за шведите и въобще за Скандинавия. Откъде е Имало, да. дошло? Но го имаме, нали? Да не Мгм. развиваме тази тема. Какво имаме в главите си. А всъщност обаче има изследвания, специални на това как се практикува родителството в Швеция. И сега, тя е шампион по разводи, ама за да има развод, трябва да има брак. Изглежда шведските семейства по някаква причина не изключват брак, но не се и разделят. Защо? Защото има статистика, аз съм я цитирал в статиите си. Три четвърти, три четвърти от шведските деца живеят в нуклеарни семейства, което означава мама, татко и аз. Мгм. Неразделени, неразведени, заедно, под един покрив. От останалата една четвърт, половината практикуват споделено родителство. Горе-долу 50 на 50. От едната половинка на тая четвъртинка, осминката, статистиката е като в останалия свят, по-голямата част при майките, по-малка част при бащите. Ето една такава структура на семейните отношения бих искал да видя и за България. И точно тук казвам на критиците, които казват, че българското семейство е застрашено от този закон. Не, не е. Българското семейство ще бъде заздравено, защото казах ти тази статистика, че жените по-често подават молби за развод. Те ги подават вероятно поради по-силно изразената си емоционалност, без да си дават ясна сметка, поне това е извод от моята практика, какви са последиците. Аз смело мога да кажа, че съм спасил много бракове в консултирането на майки, които искат да подадат на всяка цена веднага сега молба за развод. Но, вероятно, не всички съветват доверителите си по този начин. И ако повечето родители са изправени пред перспективата, като се разделят с другия родител, да се разделят из половината време с детето си, започват да търсят варианти за съхраняване на семейството. Може би Да, това не се харесва на тези феминистки организации, които се хранят от фондове, които защитават жените като жертви на домашно насилие, защото колкото повече насилие, толкова повече фондове там. точно тук идва И, момента и на е втората странно, част. нека да го Мгм. кажа, защото това е вярно, може всеки да го провери. Преди всяко изменение на закона за защита от домашно насилие се цитират някакви ужасяващи практики, как всяка минута умира жена от домашно насилие. Не знам, дано не е така. Сигурно не е така. А, при всяко следващо изменение, коментиране за изменение, се оказва, че насилието се увеличило. И аз ги питам всички тия специалисти. Абе хора, нали изменихте закона да се намали насилието? Що се увеличава то? Мгм. Какво става? Айде, сега, този закон нека да стане факт. Ще видите, ако се води статистика, каквато ви не се води, но се надяваме, че ще се води такава. В местата, където е въведено, в страните, където е въведено, например Кентъки, за него имам статистика, рязко още първата година намаляват делата и за домашно насилие, и разводите, и въобще родителските спорове. Ето това е резултата от тази ясна, точна правна норма. Съхранява се семейството,
Съхранява се детето. Не само не се налага да се прилага споделено родителство за разделена родителска двойка, защото то се прилага под един покрив. Просто родителите замислят се, търсят варианти, ползват семейни консултации и стигат до извода, че проблема им може би е разрешим. Не е непременно да се върви към разтрогване на семейството. Не казвам, че с всички ще е така. С тези, които се разделят, а, перспективата е много ясна и приемлива. Не е това, което е сега. Сега, ако един родител иска да остане с детето си, буквално трябва да воюва и да унищожи другия. Ето на това нещо трябва да се сложи край. На тази задължителност трябва да се сложи край. А не, че става задължително споделеното родителство. Аз много съм си мислил, отново отваряме една скоба, от позицията на обикновен човек, защо така се случва. И като теглиш чертата, стигам до извода, че има три фактора. Първо, всеки един родител, няма значение, хората никога не се разделят, защото са много щастливи заедно. Нали? Винаги се разделят, защото има някаква причина и вече не желаят да живеят един с друг. Може да са зрели, може да са разумни, спокойни в процеса, но винаги решават, че не могат да продължават по този начин. И съответно трябва да се разделят. Тоест, те не се разделят заради добри причини, те се разделят заради някакви негативни Точно фактори. така. Малко или много това е от значение. И всеки един от тях поема един риск. Ако отиде в съда и каже, добре, аз ще играя по правилата, няма да вадим кирливите ризи, Да, ще мисля най-доброто за детето, каква ми е гаранцията, че другия ще постъпи справедливо и аз като родител и всеки един друг поемам риска, ако аз постъпя справедливо, но мен ме измамят в съда и почнат да ваят някакви мръсоти срещу мен, аз ще бъда отстранен от живота на децата си. да, Буквално отрязан. И това точно е така. първия фактор. След това отиваш на ниво съдии. Съдиите може да виждат, да речем, че и двамата са с много голям капацитет. Обаче казват, не, чакай малко. Сега, на мене ми е забранено като съдия аз да постановявам споделено родителство. Такава е практиката, такива са установените норми. Защо трябва аз като съдия да ходя да давам обяснение някъде, защо съм потъпкал пътеката, която всички следват и защо съм излязъл извън коловоза. Мгм. Това създава затруднение и за съдиите. И оттам нататък, като откъдето и да го погледнеш, тя цялата системата настройва един срещу друг. Нали? Хем имаш риск, много голям риск, хем имаш съдиите, които те нямат мотивация да го правят. На тях им е забранено да постановяват някакъв разумен режим за децата. И в един момент се оказва, че родителите действително са принудени да воюват. И според мен точно и тези законопроекти ще решат огромна част от проблемите. Но това, разбира Точно се, е така. мое лично мнение. Да те върна на практическия текст. В случай, че родителят не застрашава живота и здравето на детето, няма ли това нещо да доведе до много фалшиви заповеди за незабавна защита и дела по ЗЗДН? Сякаш сега са малко. Аз съм длъжен да питам. Този Не, въпрос трябва да вижте, бъде аз поставен на масата. няма да се впускам да гадая няма ли, Мгм. защото няма. Значи, фалшивите или мнимите оплаквания от домашно насилие се правят, защото с средствата на Закона за защита от домашно насилие много бързо се постигат резултати, които не се постигат с другите правни средства. Значи искам да а, изгоня от семейното жилище другия родител, спретвам му едно домашно насилие и той бива отстранен. Много бързо, с сила, без много Веднага, да, на момента буквално. разправи. Да, и веднага постигам резултата. Еми, значи, за да я няма тая злоупотреба, трябва да има контрамярка срещу тая злоупотреба. Тоест, ние И, трябва да предотвратим злоупотребите, за да може, защото все пак така значи, формулирано е изключително смислено. Ако действително някой застрашава живота на детето, той човек няма право еми, да бъде в така е. живота на детето. Защо ще даваме? Значи, няма да даваме права на лошите, на гадовете, на тия, които ти постоянно ми набиваш тук
отпреде, не се грижили, бягали, криели се, пиели, биели, Бог знае какво правили. Значи с маргинали не искам да се занимавам, не искам те да са центъра на вниманието. Искам в центъра на вниманието на законодателството да бъде нормалният човек. Той, който се труди, става рано, отива на работа, взема си децата, гледа ги, облича ги. Масовият човек е този. Защото този масов човек, който се труди и създава блага, той няма време и пари излишни да ходи по адвокати, по дела, да се разправя нагоре-надолу. Този закон е за него. На него няма да му се наложи да ползва някакви топ адвокати, за да може да си води успешно войната. При който и адвокат да отиде, ще се справи лесно с тази правна норма и ще получи това, което му е необходимо да бъде нормален човек и родител. Без да харчи цяло състояние за безумни и безрезултатни дела. Това дава Добре. резултат много бързо. Ти като адвокат, аз съм длъжен да те питам. Сега може да не ти е точно най-приятно, обаче в духа на Давай, разговора да сме справедливи. давай. За тебе няма ли този закон да ти създаде повече клиенти? И не е ли в твой интерес като адвокат ти да кажеш, да, аз го подкрепям, защото и някакъв твой си скрит мотив, който ще ти донесе финансова облага. Това доста често съм го срещал. Хората, които застават зад споделеното родителство, всъщност те искат да се рекламират и да си получават по-големи хонорари. А, Опитвам се да се сетя дали ще имам повече клиенти, отколкото сега. Аз едва сега се справям с клиентите, които имам. А, Мисля, че вече ти споменах, че работата наистина на адвокатите няма да намалее, защото някаква част от адвокатите се страхуват, че работата им ще да намалее. Не, няма да намалее. От безмислена ще стане много смислена, защото вместо да водим безумни, безрезултатни дела за родителски права, които не значат нищо, ще водим преговори, ще пишем споразумения, ще ги нагаждаме към особеностите на конкретния случай, ще убеждаваме и като влезем в съда, ще искаме от съда да доразвие това, което не сме успели да постигнем като съгласие. Това е адвокатска работа. А ако тя ще е повече от сега, аз ще съм доволен не толкова, че ще е повече, защото един адвокат не може да поеме повече отколкото може да свърши. Аз съм отдавна на максимума си. А, ще се чувствам по-полезен и по-резултатен за хората, за които работя. Сега се чувствам безполезен. Как е? Опитай се да си представиш, идваш на консултация при мен и аз ти казвам, може и така, може и така. Това дело няма победители, от него няма никакъв смисъл, но ти си длъжен да го водиш, защото ако не го водиш, ти не се интересуваш от детето си. Такива неща горе-долу си говорим и те са абсолютната истина. И човек гледа, се пули и казва, това той лъже ли ме, какво прави, пък уважаван адвокат. Уж тук ме пратиха с препоръки, какви ми ги говори, аз дойдох. И идва човека и първият въпрос, който обикновено му задам, как си представяш победата и някой му набил в главата ми да вземем правата. Кои права бе родителските? Обясних ти. И почваме едно дълго обяснение какво е родителски права и как за нищо не става. Аз тогава какво правя тук? Да, и аз това питам. Но от друга Да, страна, не можеш да не ги водиш тия безумни дела, защото ако откажеш да ги водиш, не се интересуваш от децата си. Гледай а, каква безумна пробацио диаболика, дяволски кръг се създава. да, А с тая презумпция нещата стават смислени. Стават смислени. Имаме я тая граница и казваме, ей, ай сега да видим, от уикендите ли ще вземем, от вакансиите ли, коя вакансия, па този ден тук, па този ден там, па така, па така, па така, ама там е по-добро училището, па сега... Така ще бъде. Значи, никой не е обещавал, никой не е казвал, че споделеното родителство решава всички проблеми и с него всичко отпада, всичко става лесно. Не, с него всичко става резултатно, всичко става правяемо, става смислено. Но това не значи лесно. Родителството никога няма да бъде лесно. Ще бъде винаги а,
ще носи винаги много радост и много грижи, но радостта, смея да твърдя, ще бъде повече, както и е сега. Добре. Мисля, че това долу-горе ми отговори на въпрос. Продължаваме нататък по същество. Член 59 се изменя. При развод съпрузите по общо съгласие решават въпросите относно отглеждането и възпитанието. Съдът утвърждава споразумението. Това си абсолютно без промяна. При раздял родителите по общо съгласие решават въпросите. Само секунда. Така виждаш ли? Да, да, да. Съдът утвърждава споразумението по... Май го четахме. Да. При раздяла родителите по общо съгласие решават въпросите относно отглеждането и възпитанието, така в техен интерес, чрез споразумение с нотариална заверка на съдържанието и подписите на двамата родители. Новото е нотариалната заверка, т.е. не се минава през съда. Но това е практика в много държави. Целта е да се избегне тежката съдебна процедура. Каквото се разберат родителите, това е за да гарантират сигурността на договорката си, го заверяват при нотариус и волята им е ясна. Какво Сега, става, ако един някой, се отметне? каквото става при неспазване на сключен договор. Значи, най-голямото възражение е, че съда бил този, който може да го одобри или не споразумението, защото трябва да гледа за интересите на детето. Мгм. Значи, това винаги ме е съмнявало, че е така, защото родителите винаги могат да се отклонят от това, което съда им е дал като решение или това, което са постигнали като споразумение. Тоест, на практика, дали ти имаш съдебно решение в момента и не го спазваш, или имаш нотариално заверено споразумение, просто го оттегляш и отново попадате в някакъв правен Не да го вакуум. оттеглиш, а ти и съдебното решение винаги може да поискаш да бъде променено, както и това Мгм. постигнатото може да поискаш да бъде променено. Просто до момента, до който бъде променено, трябва да спазваш това, което си се договорил. Добре, Като обаче възникнат имаш. основания да бъде променено, искаш първо, пак започваш преговор, ако ти се откаже, пак или пак отивате при нотариус или отивате в съда. Но това по някакъв начин ще намали и облегчи малко работата и на съда. Има си позитиви, аз виждам само позитиви. Негативите не са толкова съществени. Това, което ни убеждават, че само съдия може да прецени кое е в интерес на детето, а, не ми се чини достатъчно убедително. Добре, т.е. ако родителите поискат, споразумението все пак може да се утвърди. Това целта му е да намали, да облегчи работата на съдилищата. Не само това е целта. Целта е да стане по-лесно, по-бързо днешния динамичен живот. Идваш в кантората ми, подписваме, сключваме споразумение, минаваме от среща на улицата, има нотариус, заверявате го и си тръгвате и свършвате работа за един ден. А сега дори при споразумение, в най-добрия случай отнема един месец в съда. Ето това Мгм. трябва да ти е достатъчна причина да се приеме това предложение. Но Добре, то т.е. има далеч не е такава. най-важното. Да. То е полезно, но далеч не е най-важното. Добре, ако не се постигне споразумение, съда служебно постановява и са изредени какво се постановява. Тия Добре, текстове вече ги критикувахме да. при кого да живеят. При двамата трябва да живеят. Този текст малко на презумцията трябва да се Добре. доработи. Определя мерки относно упражняването на родителските права от един или двамата родители, така с право, Това вече не е тук точно излиза. от един или двамата родители. Значи, и от двамата, както е, ще ги Да, прецизираме тия текстове. съвместно с правото да постанови и съвместно споделено родителство. Т.е. изрично тук този текст казва, че вече съда има право изрично да постанови съвместно Да, споделено да, родителство, дори единия да не желая. да, точно така. Това е новото. Добре, определянето на режима на личните отношения между родителите и децата включва период за дни, ваканции и така нататък, Той пътуване на сега е така. детето да, пътуване на детето в чужбина, издаване на лични документи за пребиваване в чужбина за повече от един месец. Това е новост. Съдът издава разрешение, ако родителят, който иска да изведе детето, предложи достатъчни, остават ми още 10 минутки, Да. предложи достатъчни гаранции за осъществяване на правото на детето на редовни лични контакти с другия. Да. Сега, това е новото, гаранцията. Гаранцията
очевидно става въпрос за парична гаранция, когато има такива съмнения. То и сега имаме иск, примерно, да бъде спрян някой да пътува Мгм. в, в чужбина, но ако все пак другия не бе, аз искам да отида просто на екскурзия. И е достатъчно да предложи една гаранция. Тая гаранция не е измислена, тя е взета от има една конвенция за личните отношения на Съвета на Европа, където също се предлага гаранция. Тя не влезе в сила за България, но текстът е работещ и мисля, че до някъде ще реши проблема с международните отвличания на децата. Защото, Добре. вижте, някой ще каже, откъде на къде ще давам гаранция, за да пътувам в чужбина. За Къде на повече къде от месец. сега, като затворя границите с един иск съда, па вие нямате никакъв шанс да излезете с детето в чужбина, като ви е забранено, има опасност, давате тази гаранция и пътувате. Да, Значи, ма виж трябва да какво се гледа пише. от тая гледна точка. За повече от един месец. Тоест, само ако искаш да пътуваш за дълго време в чужбина, Това само мисля, тогава че даваш трябва да гаранция. се прецизира за повече от един месец. Мисля си, да, че трябва да има една норма, която да казва, че свободно може да се пътува в чужбина. Аз поне така препоръчвам такива споразумения да се сключват. Родителите да си дадат съгласие, свободно да пътуват в чужбина, без географски ограничения, а времевите ограничения да бъдат режима на лични отношения, който си съществува. Значи, ти ако имаш един месец на разположение спрямо режима си, да кажем, лятна отпуска, защо да не си в чужбина? Това не е промяна на местоживеенето. Ти си там на екскурзия. Не виждам никакъв проблем. Единствено може да бъде ограничение, да кажем, списъка с държави опасни за пътуване на външно министерство и да кажем държави, които Хагската конвенция не е ратифицирана, но отвличания, въпреки всичко, пак се правят, за съжаление. Добре. Това на мен ми се струва доста логично вече да се представя някаква гаранция. Как точно ще се случва? Въпрос на... Сега няма уредба. Тези, които Мгм. казват добре, предложете, дайте по-добра идея. Ако има такава. Мгм. Добре. С оглед на това, че имаме още доста текст, искаш ли да направим за последен път? Добре, 10-минутна добре. почивка и вече Добре, следващия път добре. завършваме. Но поне ще сме го завършили цялото. Да. Много героична работа тая вечер правим с теб. Да, получи се доста дълго, обаче и текстовете са много, много неща имаше за казване. Продължаваме след Признай си, малко. че ти е интересно сега все пак. Аз съм се ровил сам, не само, че ми е интересно, аз съм го чел, ровил съм се и искам първо да го разбера за себе си, искам и да го изкомуникираме по някакъв достъпен начин за Да, всички останали, което е да. целта. Заслужава си, заслужава си. Добре. Добре, До след айде малко. до Чао. след малко.